Господин Давчев, нека да започнем разговора от това каква е ситуацията на зърнения пазар в момента. Зърнения пазар в България трябва да го разделим на две. От една страна като представител на борсовата част от търговията и от друга страна това, което му казваме, тъй наречения свободен пазар за тъгала. Вече 16-та година, както стартираха да функционират лицензираните стокови борси в България, зърнената търговия отнема един съвсем малък дял от общата борсова търговия. Някъде около 1/10 от сделките са само с зърно. Проблема основно е от една страна в факта, че борсовата култура въобще не беше разпространена като хората, но от друга страна проблема се оказа и в факта, че всъщност като върнаха земята 1991-1992 година, всъщност нас навърнаха на ниво 1944 година. 12 милиона и 500 хиляди парцелчета, които, за да могат да бъдат обработвани икономически изгодно, трябва да бъдат комасирани. 1996 година се опитаха да оправят това положение с закона за арендата. Лошото е, че там настъпиха промени в този закон, в смисъл, че в първия му вариант имаше таван от 6000 декара, алинея втора, и със свързани лица не мога да арендувам повече земя. Следващото правителство на Иван Костов махна целият раздел, т.е. в момента в закона за арендата няма таван, от което се получи тази монополизация, бих я нарекал, в селското стопанство, т.е. 22 фермерски, арендаторски фамилии, които владеят, ако може така да се каже, селското ни стопанство, в смисъл, че по данни на фонд земеделие, 2,4% от земеделските производители, които са регистрирани, прибират 84% от европейските ни субсидии. Този факт е и другата причина, всъщност, когато съм голям, когато съм монопол, не предпочитам да излизам на светло, а да си върша нещата такива, каквито на мен ми устройват и ми е изгодно. Тъй, че това е другия проблем, за да няма търговия на борсите с зърно, което е учудващо, това е най-борсовата търговия в света, но за съжаление, видимо, нашата пазарна икономика пак е в някакви особени категории, които са побългарени и специфични. Другия проблем, който бих искал да очертая, е факта, че всъщност при нас има клиенти, които искат да продадат изключително скъпо и други, които искат да купат изключително евтино. Тоест, ние имаме котировки, но за съжаление сделки сключваме обикновено в началото на сезона, т.е. август-септември, та някъде и октомври. Но пак казвам, това са малките сделки. Другото върви обикновено за износ, което се осъществява, пак повтарям, извън борсите. В смисъл, че България обикновено в последните години реколтата от пшеница е много над 4 милиона и 500 хиляди тона. С преходните остатъци, както е ситуацията от миналогодишната реколта, 4 милиона 830 хиляди тона с 300 хиляди остатък при 2 милиона вътрешно потребление. Тоест ние успяхме и вече догонваме износа от 3 милиона тона пшеница. Тоест ние имаме излишък от пшеница, което всъщност оказа и влияние върху ниската цена, която се сгромоли спрямо това, което беше 2012-2013. Тогава зърното вървеше по 450-460 лева за тон, докато миналогодишната реколта стартира някъде 280-300, сега вече напаница за 350-360, защото предлагането намаля за тон. Това, което се очертава, че и тази годишните реколти в световен мащаб, бих искал да подчертая, че по данни на както на Световния съвет по зърното и така и на Департамента по селско стопанство на щатите, 711 милиона тона е зърното в света тая година, което е незапомнено за последните 12-13 години, което всъщност беше в основата на сриване на цената на зърното на основната борса в Чикаго. Да речем, то сега се движи в диапазона 230-234-5 долара за тон, докато стойностите в началото на миналата година бяха 280 в този порядък. Очакванията са това, което го гледам като котировки за доставка август и септември, са в някъде пак в този диапазон. 230-237 долара за тон. Подобна е ситуацията на борсата в Будапеща, по която ние се сравняваме. Там са около 321 лева очакват, че ще бъде цената с доставка на
хлебна пшеница през месец август. Това е по-високо обаче в сравнение с 2013. Сега, тъй като това е фючерсна търговия, става дума, че то към този момент като дойде, нали, те ще се нагласи цената към това, което е с реалните доставки, но това са очакванията. Тоест не са прекомерно много, защото спада някъде около 20-30% беше ценовия спад при отделните зърнени култури през миналата търговска година в говора на борсовите пазари, които нас не интересуват. А всъщност нас не интересува по-скоро това, което се случва в нашия черноморски регион, т.е. Украина, Русия, Казахстан и разбира се нашите съседи от Румъния. Очакванията и за тази година са за една добра реколта, т.е. Русия ще има някъде около 54 милиона тона пшеница, което е много повече от това, което беше 2012, 37 милиона тона. Украина вече последните прогнози са за 22 милиона тона и 17 милиона тона се очертава да бъде реколтата в Казахстан. В Румъния ще бъде 6 милиона и 700 хиляди тона. Тоест при тази обстановка и при този излишък, който ще има във всички от, посочени от мен страни, предполага отново натиск върху цената надолу. Т.е. тя няма да бъде по-високо, отколкото, или може би, да го кажа още по-просто, ще се повтори ситуацията от тази годишната търговска 2013-2014. Т.е. това е, което бих искал да подчертая на този етап. Казвате, страните от Черноморския регион, в момента всички знаем какво е положението в Украина. Предполагам, че се отразява на световните пазари ситуацията в Украина. Смятате ли, че ще има отражение на пазара на зърно и какво в България? Украина не изнася, Русия е по-големия, той е износител номер 2 в света на пшеница, докато Украина изнася между 4 и 5 милиона тона. При тази годишната реколта, която се очертава, при факта на необходимост от валута, това ще подчертава факта, че ако имат политически проблеми, то поне икономиката трябва да им върви. Смисъл, че там няма да спре износа. Дори последната информация днес, която четах за Украина, юли, края на февруари, са рекордни износа, стойностите на износа от Украина. 21 милиона и 600 хиляди тона, докато миналата година за същия период е било 16 милиона и половина. Тоест тук е факта, че на Украина и трябва валута, т.е. тя прави всичко възможно да може да изнася. И тъй като вече и Украина и Русия са в Световната търговска организация, т.е. те не могат да си налагат забрани за износа, нали, спирам, стоп, износ и така нататък. Това предполага, че чак голямо отражение на пазара няма да се очаква от тая гледна точка. Т.е. могат и да смъкнат цената, ако продължат агресивно да изнасят, като една причина. Факта, че и фондовата борса в Москва се успокои вече и се стигна пред кризисните от миналата седмица нива, предполага, че всъщност проблема ще се решава политически. Та икономиката ще не ще трябва да си работи. И когато става въпрос за такива борсови наистина стоки, като зърното, те там нещата повече се влияят и от това, което се случва на световните борси.